здравейте! И здравейте, тук с мен е един мой приятел Илан. И ще правим поредица на Clash Royale. И ще направим клан на име приятели. И ще бъдем само двамата, ако някой реши да влезе. Нека да влезе. Ще го приемаме всякакви хора, дори да са на първа арена, ще ги приемем. Няма значение. Аз съм почти 9-та арена бях, но отпаднах. Сега съм 8-та арена. Имам принцес и ломбърджак. Извинявайте, че дета ми се бави. Ето сега ще се потръгне, защото малко измет баш до модема и за това. Чакайте минутка. Зарежда се. Извинявайте, че се бави. Но ще тръгне. Отиди до рутера, после се върни. Не, това ще тръгне. Ето. Извинявайте за забавянето, хора. Ето ми ги принцесите, ломбърджака. Това ми е. Карти много бих искал електровизард. Това ми се чест. Извинявай. Извинявайте, хора, тук е едно. Добре, снимаме клип. Извинявайте, хора. Нищо. Искаме ли да съм в клана. Но ще излезем скоро. Тук само да се взема. Клан честа. И тогава ще направим един батъл. Желам да бием. Не знам. Ай. Дано да паднеш! Пожелавам ти го от сърце. Така, първите две карти са принцесата. Ето тук на един майнер. Наби доста девич. Скелети. О, е това са. Са принцесата. За да възмияте, че заби малко. Ето. Не знам дали ще го бия. Но... Пишете в коментарите. Какво искате да правя, какви декове. Дайте ви някакви декове. Да прави предица на някакви игри. Clash Royale. Например. Събрах се 200 хора, малко направо. Събрали много хора и... Някакво пакто, не знаете. Така, малко още. Демич. И хора... Чакаме. Принцесса Ламбо, малко на комбо. И как ще ги развали. Ще не гледа доста да ще вземем колата дори, нали? Yes! Да, тук контролка. Няма да мога дълъг клип, ще има по-дълги клипове. Няма да е днес. Тук сме на дъвка, нали? Тук ви изпитва остава, която брат. Да ги посмеят, да ги имат следва. Препоръчвам да изпълнят стрели, защото имам. Ние вървихме мирът. Не бихме да да. Не ги предпочитам време. Ако ги ползвате вас, ги ползваме време. Не искам да ги дъхи. Предположите ли някой дъх с моите карти? Очень здорово. Последния вид. Ще го знаеш?
Представитель. Не знаю. Не знаю. Какие жаркие тела. На 300 стана. А, что ты Сестрелите. Добре, здравейте. И той беше с много клево. И ще приключа. Само исках да ви кажа, че има поредите на Clash Royale. Не ми е за първи път да снимам. Имам много отдавни клипове на Clash Royale. Не, на Clash of Clans. Да, разни такива. И И хора, това ще е за нашата поеца. Това ще е за клип. Това ще е за... Да, за клипа и чао-чао.